Добър вечер. В сряда, 15 февруари, гледате централната емисия новини на канал 3. Аз съм Яна Мойсеева. В началото нека да видим най-важното от деня. Българка загина при тежка катастрофа на границата между Румъния и Унгария. Правителството уволни още 7 областни управители. Европейският парламент одобри търговското споразумение с Канада. Трагедия с български граждани в Унгария. Наша сънародничка загина, 12 други са ранени при верижна катастрофа близо до румънската граница. Сблъсъкът с участието на общо 7 превозни средства уби 5 души с различна националност, десетки са ранените. Всичко за трагедията и ексклузивни кадри, предоставени ни от ТВР Тимишоара, ви показваме в следващия репортаж. Два български микробуса са превозвали наши сънародници от Хамбург за Букурещ, когато са попаднали в малето на магистрала близо до границата между Унгария и Румъния. Сблъсъкът е бил изключително силен, в резултат на което българка е загинала на място. Десетки други наши сънародници са ранени, 4 от тях в много тежко състояние. Първи на мястото на трагедията са пристигнали медиците от румънския град Арат. Пристигнахме с 9 аварийни автомобила, а клетката, на която попаднахме, беше потресаваща. Имаше множество пострадали. Поне 40 човека са в тежко състояние. Всички те са транспортирани в болница, двама са с реална опасност за живота. Загиналите са 4 граждани на Румъния и България. Първоначалната версия за катастрофата беше гъстата мъгла в района, която блокирала видимостта на сантиметри пред автомобилите. Шофьори разказват обаче, че два внезапно спрели микробуса са препречили пътя в аварийната лента, което повлякло колите една след друга в автомобилната спирала. Не толкова мъглата, колкото спрелите микробуси станаха причина. Приближавайки мястото, виждах как колите се удрят една в друга. Това е, което мога да кажа. Части от коли са изхвърчали на метри от инцидента. Пожарна и полиция от Унгария и Румъния отцепиха района за часове в опит да разчистят платната. Пристигнахме веднага. Много от колите бяха буквално смазани. Започнахме операция по рязане на части от тях, за да разчистим платното и да извадим хората. От българското външно министерство потвърдиха за канал 3, че при трагедията е загинала наша сънародничка, други 12 са ранени, 5 от които тежко. Гражданите ни са настанени в румънска болница в Мако и Сегет. Нова чистка по високите етажи на властта. Служебното правителство уволни още 7 областни управители. Така от 28 сменени са 21. Не закъсняха и политическите реакции след поредните уволнения. С повече подробности по темата включваме Габриела Николова. Добър вечер, Габи. Добър вечер. След поредната чистка Видин, Габрово, Стара Загора, Смолян, Пазарджик, Плевен и Перник вече ще имат нови областни управители. Официалната причина – досегашните искали да стават депутати и по тази причина подали им молби за отпуски, за да се включат в подготовката на изборите. Вместо да им подпишем молбите обаче, служебният кабинет решил да ги освободи за постоянно. Припомням, че миналата седмица бяха уволнени и други 14 областни управители и така само в 7 области, поне за сега остават с старите си управници. Уволнените областни управители поискали да излязат в наплатен отпуск, за да бъдат кандидати за народни представители. Това е основната причина те да бъдат освободени. Това би поставило под въпрос честността и прозрачността на проведените избори в тези области. Ето защо ще има 7 смени на областни управители. Видин, Габрово, Стара Загора, Смолян, Пазарджик, Плевен и Перник. Сами разбирате, няма как да има честни избори, ако областният управител е в листата на някоя от партиите. Още от следващото заседание на Министерски съвет, премиерът Огнян Герджиков въвежда практиката двама областни управители на ротационен принцип да присъстват и след това да се срещнат с министър-председателя и с кабинета, за да обсъдят хода на подготовката на изборите. Междувременно стана ясно, че няма шанс да се осигурят нужните машини във всички секции за вота на 26 март. Направеното проучване от правителството, за съжаление, към този момент не дава достатъчно основания да смятаме, че необходимият брой машини може да бъде осигурен
за изборите. В петък служебният премиер Огнян Герджиков ще обяви резултатите от извършените проверки по министерствата. Поредните смени получиха и поредна доза критики от страна на ГЕРБ. Хората на Бойко Борисов заявиха, че се прави политическа чистка. Господин Герджиков е юрист и вероятно прекрасно познава Кодекса на труда, вероятно прекрасно познава и Закона за държавния служител. И всякакви обяснения, че държавен служител, било той и областен управител, в предизборна ситуация не може да ползва неплатен отпуск или не може да пусне молба за отпуск, според мен е поредната смешка, която ни се налага да чуваме. Въпросът е към него. Нашият коментар, мисля, че и миналата седмица беше еднозначен и то е, че се прави политическа чистка. Критики към служебния кабинет и от страна на Реформаторския блок. Според тях, част от министрите в правителството са момчета за мокри поръчки. Една от целите им била да, цитирам, хвърля кал по блок. Зеленогорски подчерта, че Меглена Кунева, Петър Москов и Николай Ненчев са си свършили работата и категорично това е непоносимо за статуквото. А посочените от служебните министри резултати от ревизиите били опит за изолация на реформаторският блок с цел да не влезе в следващия парламент. И госпожа Кунева, и господин Москов, и господин Ненчев си свършиха работата и очевидно това е категорично непоносимо за статуквото. Всъщност, част от министрите в този служебен кабинет са момчета за мокри поръчки. Министъра на образованието, министъра на здравеопазването, министъра на отбраната, извинете, аз дори не мога да им запомня имената. Ми говорят за някакви ревизии, извинете, аз съм бил ревизор и съм започнал кариерата си в държавен финансов контрол. Ревизия на едно министерство се прави между 3 и 6 месеца от екип от поне 5 аудитори и ревизори. Освен служебното правителство, в заговора участват и свои. Искрено съжалявам, че там има и достойни министри, и достойни хора, и министър-председателя, които волно или неволно стават съучастници в този опит за показен разстрел. За съжаление, понякога има и приятелски огън. И аз бих се обърнал към ГЕРБ, колеги, спрете с този приятелски огън, защото утре ще си бъдем нужни отново. А иначе, реформаторите тръгват на избори под мотото разум, родолюбие и развитие. Идната седмица ще обявят имената на водачите на листите. Персонално и бившият военен министър се защити, след като вчера служебното правителство го обвини в редица нарушения. Тогава стана ясно, че служебният вицепремиер Стефан Янев праща на прокуратурата над 100 обществени поръчки, направени в Министерство на отбраната през 2016 година. Николай Ненчев определи всичко това като политическа атака от страна на БСП. Николай Ненчев бил изненадан от изнесената информация за въпросните 100 обществени поръчки, в които били открити нарушения. Той поясни, че това са всички поръчки за 2016 година. Аз не веднъж съм възлагал одитни проверки и съм очаквал да бъдат изготвени доклади. Това отнема приблизително от 2 до 3 месеца само за една поръчка или за проверка в едно дружество. За мен е странно как в рамките на 10-11 дни са проверени повече от 100 обществени поръчки, т.е. би означало, че някъде около 11 минути са отделили съответните експерти, което мен лично малко ме безпокои. Въпреки, че служебният министър официално не е отправил обвинения към никого, Ненчев заподозря персонална политическа атака срещу себе си. Господин Янев се опитва да ни атакува и персонално мен политически, което според мен е нарушение на основния закон и на принципа, чрез който служебното правителство всъщност е отговорно да проведе честни и прозрачни избори на 26 март. Господин Янев е служебен вицепремиер на отбраната и малко ме безпокои също факта, че именно той, служебният министър на отбраната, отговаря за изборите, което някак ми навява едни лоши спомени от друго време.
Ненчев заяви още, че недоумява как, ако става дума за нередности, бившият ресорен заместник министър от неговия екип Десислава Йосифова понастоящем е част от кабинета и политическото ръководство на служебния министър. Преди ден служебният военен министър Стефан Янев съобщи, че докладът за нередностите с обществените поръчки е изпратен и до прокуратурата. В петък на специална пресконференция служебният премиер Огнян Герджиков ще представи обобщените резултати от ревизията на предишната власт. Габриела Николова, благодарим ти за тази информация. И една от най-важните теми днес – зелена светлина от Европарламента за всеобхватното търговско споразумение между Европейския съюз и Канада. С това сделката, чието договаряне продължи повече от 5 години, официално може да започне да се изпълнява от април. У нас социалистите скочиха срещу гласуването с думите, че това е национално предателство, докато от ГЕРБ са горди с подкрепата си за документа. Разногласията за това, трябва ли да бъде одобрено споразумението, започнаха преди 4 дни, когато от БСП призоваха българските евродепутати да не подкрепят документа. На теория спогодбата трябва да премахне близо 98% от митата между Евросъюза и Канада, да увеличи двустранната търговия с около 20%, както и да повиши инвестициите. Критици на СЕТ обаче смятат, че документът ще доведе до институционален хаос в Съюза заради въвеждането на редица нови правила и институции с спорни механизми на действие. След гласуването днес обаче евродепутатът Андрей Ковачев обясни, че са неверни твърденията, че споразумението е насочено срещу малките и средни предприятия, или пък че ще доведе до намаляване на екологичните и други стандарти. Това споразумение е в полза на България, на българските граждани, на българския бизнес. Безвизово пътуване, по-лесно признаване на професионалните квалификации, достъп до канадския пазар за българския бизнес, достъп до обществените поръчки на Канада, абсолютно гарантиране на това, че няма да бъдат занижени стандартите. Според БСП, евродепутатите, подкрепили споразумението, са национални предатели. Това споразумение отваря широко и без никакви пречки и забрани вноса на генно модифицирани организми в България. Огромен внос на канадско месо. Тежък удар по българските животновъди и производители на месо в България. Паралелна съдебна система. Трибунал, в който корпорации ще могат да съдят България. Но не в националните съдилища, не в международно признатите такива, а в специален трибунал, където те ще съдят България за това, че очакваните от тях печалби в нашата държава не са се случили. Четвърто. Всички публични услуги, образование, здравеопазване, ВИК, телекомуникации, пътища, всичко, отива на либерализация, приватизация, концесия. Веднага след гласуването на споразумението от кръгове на бившите управляващи тръгна интрига за това, как е гласувал председателят на ПЕС Сергей Станишев, който първоначално подкрепил споразумението. После обаче стана ясно, че се е объркал и поискал вотът му да бъде отменен. Ние знаехме, че групата на социалистите в Европарламента е на две различни позиции. Затова и нашите хора вчера имаха своето заседание на нашата група и взеха ясно и категорично позиция, че те ще бъдат против, независимо от различните мнения в парламент. От ГЕРБ отвърнаха светкавично и предположиха, че Станишев не случайно е подкрепил СЕТА. За истината, госпожо, лъжа е време. За тази истина, която умело се опитахте да прикриете с странна пресконференция, на която заявихте, че лидерът на ПЕС Сергей Станишев много се е объркал в гласуването за споразумението на Европейския съюз с СЕТА. Е, дали имате обяснение на факта, че може би господин Станишев не само не се е объркал, но вероятно не се е объркал и Джони Питела, който пък е шеф на групата на европейските социалисти в Европарламента? Битката за споразумението ще продължи и в следващия парламент. От БСП се заканиха, че ако имат мнозинство, ще блокират ратификацията на документа.
Президентът Румен Радев се срещна с патриарх Неофит. При разговора двамата изразиха обща позиция, че отстояването на нравствените ценности и благоденствието на обществото са грижа както на държавата, така и на Българската православна църква. Държавният глава подчерта още, че българите са посрещнали с надежда първите думи на българския патриарх още след неговия избор. Според него те са били послания в подкрепа на единството както на църквата, така и на обществото ни. Румен Радев посочи също, че във вярата и единството се крие общият успех. Партията на евродепутата Николай Бареков отива на избори като движение Презареди БГ. След решение на Върховния административен съд, Централната избирателна комисия потвърди промяната в името на политическата формация. Според Бареков, решението показва, че партията му е успяла да се справи с мафията в съдебната система. Ние бяхме подложени на изключително яростна и брутална атака от страна на шепа олигарси, които предвид тежките си съдебни дела са запушили цялата съдебна система. Ние продължаваме войната с мафията с политически средства. Продължаваме да искаме оставката на Софийски градски съд председателя Калоян Топалов, както и на председателя на Върховния касационен съд Лозан Панов. Искаме не просто оставките на тези две пипала на задкулисието в България, но ние искаме много сериозни реформи в съдебната система. Скандалът в съдебната система за освобождаването на Ценко Чоков продължава с пълна сила, след като го освободи срещу гаранция съдия Даниела Росенова, се яви вчера пред Висшия съдебен съвет като кандидат за председател на апелативния специализиран наказателен съд. Претендент за поста беше още един магистрат, Румяна Илиева. До избор не се стигна, тъй като нито една от двете не получи необходимия брой гласове. Четирима от членовете на съвета обаче решиха да подкрепят съдия Росенова. Това са Калин Кълпакчиев, Соня Найденова, Галина Карагьозова и Юлия Ковачева. Четиримата често говорят за морал в съдебната система, но до момента не са обявили мотивите си за гласовете в подкрепа на Даниела Росенова. Не е ясно и дали като магистрати смятат, че скандалният кмет на Галиче Ценко Чоков трябва да е на свобода. Живко Живков е новият изпълнителен директор на Държавен фонд Земеделие. Той беше избран от управителния съвет, който преди това освободи Румен Порожанов от тази длъжност. Порожанов подаде молба за напускане в началото на месеца, която му беше поискана от служебния министър на земеделието и храните Христо Бозуков. Причината за това била назряло обществено недоверие към фонда. Живков е заместник изпълнителен директор на Държавен фонд Земеделие с ресор директни плащания на площ и информационни технологии от 2014 година до сега. В централната емисия на Канал 3 до края ще видите още важни теми. Ето част от тях. Огромна авария остави цял Бургас без вода. Умни светофари разпознават линейките в София и ги пускат с предимство. Тежка авария остави Бургас и съседните селища без вода. Екипи на местното дружество работиха по проблема цяла нощ, а днес отстраняват два разлива от основния тръбопровод. Въпреки това, част от региона ще остане без вода до утре сутринта. Каква е ситуацията в морския град сега, ще научим от кореспондента ни Елена Танева. Добър вечер! Здравейте от Бургас! Паника край морето заради спирането на водата на целия град и съседните райони и селища. Побързаха хората да наливат вода в съдове и да се запасят в домовете си. Намирам се пред ВК дружеството, където обаче успокояват населението. Опитаха да тушират проблема, като ни обясниха каква е ситуацията. За да стане ясно и на вас, колеги, вижте в следващото видео. Аварията е предизвикана от свлачища, които са разместили земните маси по деривацията Хан Крум, която доставя питейна вода от изовир Камчия за Несебър, Поморие, Бургас и всички съседни селища в региона. Вчера след обяд се появиха два теча в района на селата Страцен и Бат. Цяла вечер моите колеги са работили, днес продължиха. Първата беше отстранена рано сутринта, а втората по обяд. Течовете бяха предизвикани, предполагаме, от пропадане на земна маса. Докато водата достигне до потребителя в Бургас, поблизо 100-километровия тръбопровод обаче минават близо 14 часа. Това е причината водоподаването да бъде спряно едва тази нощ, въпреки че проблемът е отстранен.
Смущения се очакват на територията на целия град, района на Поморие, селата Лъка, Каблешково, парк Росенец и квартал Крайморие. Новината обаче бързо обиколи Бургас. Тук се запасяваме с минерална вода от по 10 литри туби. Вкъщи с пълнени на кофи, душкабини и тем подобни подръчни материали. Бутилки. Предимно от магазина минерална вода. И това е. Ето и дори си нося минерална вода за всеки случай. От ВК дружеството успокояват населението, че водоподаването ще бъде възстановено сутринта, а в някои крайни райони до обедните часове. По принцип, качеството на бургаската вода са едни от най-добрите. Но ние препоръчваме в такъв случай, когато водата спре за малко повече време, тъй като има утайки, които се дължат на обработката на водата в пречиствателната станция, хората, които ползват вода от чешмата, да я ползват след приваряване. Резултатите от взетите нови проби на питейната вода пък ще станат ясни след ден. На финал ще добавя от това, че от регионалната здравна инспекция също съветват първите няколко дни дори да ни пием вода от чешмите в Крайморето, да си купуваме такава от магазина, изворна и минерална. Към вас, колеги. Елена Танева от Бургас, благодарим ти за тази информация. Съвместни проверки тръгват по следите на най-често липсващите лекарства. Министерството на здравеопазването, Изпълнителната агенция по лекарствата и Агенция Митници обединяват усилията си в начинанието. Целта е да се ограничи паралелният износ, който води до периодичната липса на животоспасяващи медикаменти. В момента у нас липсват предимно инсулин, противоепилептични препарати и биологични продукти за лечение на ревматологични заболявания. Над 130 са сигналите на горещия телефон в Българският фармацевтичен съюз само за месец януари. И по електронна поща и като писмени сигнали за липса на други лекарства. Такива сигнали се получават и в Министерството на здравеопазването, и в Агенцията по лекарства, и в Здравноосигурителната каса. Това са иновативни лекарства, които се произвеждат от един производител, които в България на базата на системата на ценообразуване с много ниска цена, сравнено с европейските страни, даже бих казал най-ниската, така е по закон, и са интересни за паралелна търговия, така се нарича термина, защото поради разликата в цена, съответно този, който ги изнася за държавата с по-висока цена, генерира съответните приходи. Затова отговорните институции ще се опитат пропорционално да ограничат дефицитите. Да започнат съвместни проверки, защото ако е само Изпълнителната агенция по лекарства, тя има известни ограничения. Тя може да се намеси само в една сфера. Ако е само НАП, може да се намеси в друга сфера. Така че ние затова искаме такива съвместни проверки, които дават една комплексност. Така че тази комплексност ни дава гаранция, че ще има ефект. Паралелният износ на лекарства всъщност е напълно законна дейност в целия Европейски съюз, защото е разрешено директивите за свободно движение на хора, стоки и капитали. Проблемът у нас възниква заради ниските цени на определени медикаменти, обясни директорът на Асоциацията на научно-изследователските фармацевтични производители в България Деян Денев. Когато износът води до дефицити, които застрашават здравето на населението, договорът за установяване на Европейския съюз дава възможност на държавите да се намесят и да ограничат тази дейност, така че да защитят живота и на здравето на своите граждани. Две, когато този износ е резултат от незаконни практики, също държавите могат да се намесят и да контролират този процес. По този повод Министерство на здравеопазването планира да набележи законодателни промени, които да влязат за обсъждане в следващото Народно събрание. Родителите на деца с онкологични заболявания поискаха национална стратегия за децата болни от рак, както и национален регистър на мълчуганите с тежката диагноза. На среща с омбудсмана Майя Манолова те напомниха, че ракът в детска възраст вече е лечим, а малките пациенти биха могли да живеят пълноценен живот, ако бъдат лекувани адекватно и на време. Омбудсманът Майя Манолова прие в централата си децата с онкохематологични заболявания и техните родители на импровизирано пижамено парти. По предложение на децата прекарваме този ден по един забавен начин с пижами, но пъстрите ни пижами са знак за солидарност към стотиците деца, които заради заболяването прекарват повече от времето си с пижами, но и послание към институциите, към политиците, към обществото за това,
че децата имат право на най-високите стандарти в медицинската грижа. Всички присъстващи на събитието носеха и символа на децата с онкологични заболявания – златната панделка. Златната панделка е по предложение на Международната конфедерация на организациите на родители на такива заболявания, обявена за символ на децата с онкохематологични заболявания, тъй както първо златото е скъпоценен метал, както и децата са скъпоценни за нас. И както златото преминава през топлинна и тежка обработка, така и нашите деца по време на лечение. Около 150 деца се разболяват на година. Основната част от тях се лекуват в България. Имаме изключително добри специалисти, които ежедневно се борят за живота им. И бих искала да кажа, че добрата новина е, че около 80% от децата имат пълния шанс да се излекуват. Инициативата цели да привлече вниманието на обществеността към проблемите на децата с тежката диагноза именно на 15 февруари, когато светът отбелязва Международния ден на децата с онкологични заболявания. Умни светофари в столицата ще дават зелена светлина на линейките, като така ще съкращават драстично времето за стигане до пациентите. Системата е тестова, за сега са оборудвани само две линейки. Ако спешна помощ намери средства, всички нейни коли ще бъдат оборудвани с новата техника. Над 180 светофари вече са ремонтирани така, че да могат да дават път на линейките. Допълнително са необходими още около 400 000 лева, за да бъдат оборудвани и колите на спешна помощ. Така в момента, в който линейката включи светлината и звукова сигнализация, при наближаване на кръстовищата автоматично ще светва зелена светлина за преминаване. Знаете, в момента шофьорите се разчита на етиката на шофьорите да правят път по светофарите, докато тук системата следва да позволи светофара да дава зелена вълна за линейките по целия им път. Очакваме по предварителни прогнози 25% намаляване на вредните емисии вследствие на реализацията на този проект. Безжично е, всичко, целият процес е автоматизиран, т.е. водачът на линейката не извършва никакво допълнително действие, неговата работа е само единствено да управлява безопасно превозното средство, а нашите устройства, които сме монтирали, които ще се монтират в самите линейки, които са монтирани в светофарните уредби, си кореспондират независимо. Ето е линейката, тръгва. Така. В момента, в който се пусне бурканите, демек, специалния режим на движение, автоматично се задейства системата и шофьора повече абсолютно нищо не трябва да прави. Следващото кръстовище е ето това. Тъкно ще видим линейката как ще дойде отдолу и ще мине на зелен сигнал. В същото време може да проследяваме ето тук на системата се отбелязва къде на кои кръстовища се иска приоритет в момента. Демек, ето на това, което е синьо, в момента линейката е подава заявка и се подава зелен сигнал. Втория монитор минава на зелено и продължава нагоре към площад Велчева завера, което камера ето тази. Ето е линейката, както виждате отново. На картата се изобразява, че е подаден зелен сигнал за това направление. Стойността на системата, новите светофари, видеонаблюдението и специалните чипове в двете линейки е около 10 милиона евро. Подобна интелигентна система вече работи на Рулов мост в столицата, като там е изградена в помощ на градския транспорт, където умните светофари дават път на закъснелите автобуси и им помагат да спазват разписанията си. Според Фандъкова, още една полза за града е, че с системата ще се намалят с 25% вредните емисии във въздуха на столицата. И още, ползата от камерите за видеонаблюдение, които пазят записи с висока резолюция цял месец и при инцидент с линейка или кола на градския транспорт лесно може да се види кой е виновникът. Столична община ще предприеме мерки за ограничаване на незаконната сеч в Западния парк. Проблема за пореден път беше повдигнат от жители на околните квартали, според които всеки ден там влизат каруци от квартал Факултета. Очаквам още от днес, най-късно утре, да предоставим с съдействието и на господин Крусев, да предоставим бетоновите блокове тип джерсита, които знаете, за заграждане, за да не могат да преминават каруците, да затрудним преминаването на каруците на местата, през които те преминават. Имах разговор с директора на СДВР за увеличаване на обходите на полицията и за включване на допълнителни полицейски сили очаквам всъщност по-сериозен контрол. Знаете, че там има констатирани нарушения, има санкции, има глоби, но за мен най-работещото е просто да спрем
каруците. Това го искаха и хората там на място и да се наблюдава постоянно. Включително се търси възможност и за допълнителна охрана, но разчитаме на органите на полицията. Детски караул застава пред паметника на Васил Левски в София. По този начин деца от клубовете Млади възрожденци от цялата страна ще отдадат почет към апостола. Тази година се навършват 144 години от обесването на Левски. Облечени в униформата, с която се е снимал апостола през 1868 година в Букурещ, с калпаци, с лъвски знаци и пушки в ръце, децата застават по двойки пред паметника. Пушките, с които застават на пост, са истински. Това са мални хери, с които са воювали българските войни. Те са от фондовете на Военната академия, Георги Стойков Раковски. Те са специални пушки, които са за кавалеристи, с рязана цев. Всичко истинско, дори и униформата. А тук, на това място, на почетния карул, ще застанат деца от цяла България до края на годината. Утре идват децата от Пазарджик, след това от Плевен, от Монтана, след това пак от София и така всички деца от Силистра до Кулата и от Брегово, Видинско до Златоград ще минат от тук и ще дават своя почетен караул. Сергей Жеков е пред паметника днес, за да види малкия си внук, който е водач на караула. Споделя, че по този начин децата научават повече за апостола. Се съди по преживяванията, които внука имаше, изключителна емоция и страшно преживява. Научават ли се така децата на патриотизъм, на родолюбие? Убеден съм в това и така трябва да бъде. Един човек, който се е борил за свободата. Той направи лъвски скок. Само след броени дни пред паметника на апостола в София ще бъдат отбелязани 144 години от обесването му. Това са новините на канал 3 в 18 часа. До края ще видите още. Първи сблъсък между Русия и новите управляващи в Съединените щати. Крим отново ябълката на раздора. Възможен ли е превозът на хора с дронове? След малко в новините. Министрите на отбраната на страните от НАТО се събраха в Брюксел. За пръв път в заседанието участва и новият американски военен министър Джеймс Матис. На път за Брюксел по-рано новия шеф на Пентагона определи НАТО като най-успешния военен съюз в историята. От своя страна председателят на Алианса Йенс Столтенберг се похвали с приръст от около 10 милиарда долара в бюджета на организацията и поясни, че днес предстои тяхното подробно разпределение. Утре министрите ще участват и в Мюнхенската конференция по сигурността, която се очаква да събере стотици дипломати от цял свят. Премиерът на Сърбия Александър Вучич се кандидатира за президент. Той е избран единодушно от ръководството на Сръбската прогресивна партия. Окончателното решение на партията ще стане ясно в петък. В интервю за Сръбско радио Вучич заяви, че дори в последния момент да не бъде излъчен за кандидат-президент, ще се откаже от премиерския пост. По думите му, това може да доведе до политическа криза и дори до предсрочни парламентарни избори. Съединените щати и Русия сблъскаха позиции по ключов въпрос, въпреки очакванията за близки позиции с Москва. Едва месец, откакто Доналд Тръмп пое Съединените щати, конфронтацията с Кремъл не закъсня. Повод за това стана спорния Крим, който Русия категорично отказа да освободи. Границата беше прекрачена по-рано този месец, когато новия постоянен представител на Съединените щати в ООН Ники Хейли призова Русия да върне контрола над Крим на Украина. След като Москва подмина съвета на Вашингтон, вчера въпросът беше повдигнат отново, с съобщение от Белия дом до Кремъл със същото искане. Отговорът не закъсня. Наши територии не връщаме. Крим е територия на Руската федерация. Русия няма да обсъжда темата за връщането на Кримския полуостров в състава на Украина, включително и със Съединените щати. Русия не дискутира с чуждестранни партньори въпроси, свързани с територията й. Спорният въпрос за присъединяването на Крим към Русия през 2014 година събуди остра международна реакция и трайно усложни отношенията между Москва и Запада. Именно те станаха повод за налагането на санкции от Брюксел, към които се присъедини и Вашингтон. С избирането на новата администрация
отвъд океана обаче, Доналд Тръмп даде заявки за облекчаване на рестрикциите към Москва. Индийската ракета носител Polar изведе в космоса 104 спътника наведнъж. Така страната влезе в историята с рекорд за едновременно изстрелване на сателити. Ракетата носител е изстреляна от космодрума на остров Шрихарикота, близо до брега на Андра Прадеш в Индия. Ракетата носител е един основен спътник за наблюдение на Земята с тегло 714 кг и 103 аноапарата с общо тегло 664 кг. Всички наноспътници принадлежат на други страни, сред които Израел, Казахстан, Холандия, Швейцария и Обединените арабски емирства. Най-големият брой от тях, 96, са собственост на Съединените щати. Предишният рекорд за най-много изведени сателити с една ракета беше на Русия през 2014 година. Тогава в открития космос бяха пуснати 39 спътника. А в Дубай скоро ще предлагат превоз на хора с дрон. Машината ще може да събира един човек и се очаква да започне полети през юни. Дронът може да измине до 50 км, а времетраенето на полета няма да превишава 30 минути. По данни на пътната агенция на Дубай, развива максимална скорост от 160 км в час. Пасажера ще може единствено сам да избира своята дестинация от вътрешността на машината. Иначе, според проекта, дронът ще бъде пилотиран от разстояние, като за обслужването на този вид полети ще има и специализиран команден център. Самият дрон вече имаше своето официално представяне на техническото изложение в Лас-Вегас миналата година. Вече се провеждат и експериментални полети на Дубай, а по-рано машината е летяла тестово и над Невада, се казва още в официалната информация на агенцията. Очаква се дроновете с пасажери на борда да полетят още през юли тази година, като пътниците трябва да са с тегло до 100 кг. Сега следва преглед на някои от най-четените теми от сайта ни канал3.bg. 2-годишното дете, което беше докарано в Пирогов от Ихтиман, пребито от майка му, днес излезе от детската реанимация. Момченцето е контактно и общото му състояние е добро. Това позволява детето да бъде изведено от реанимацията и преместено за лечение в детската неврохирургия на болницата. Лечението му там ще продължи колкото е необходимо. Нови рокади в българските железници. Съветът на директорите на холдинг БДЖ освободи от длъжност управителите на БДЖ Пътнически превози Димитър Костадинов и БДЖ Товарни превози Любомир Илиев. На тяхно място за управители в дружествата са назначени Христо Иванов и Александър Александров. Новите управители са дългогодишни специалисти в областта на железницата, като цялата им кариера е изцяло свързана с железопътния транспорт, твърдят от дружеството. Изход от вечните проблеми с снегонавяванията, които блокират движението по източната част на автомагистрала Тракия, предложи кметът на община Карнобат Георги Димитров. Той призова Министерството на земеделието и Пътната агенция да разрешат на местните предприемачи, земеделци, лозари и градинари да засеят трайни насъждения върху 500-метровата ивица земя по протежение на пътното съоръжение. За целта държавата трябва да даде специален статут на тези терени, а новите им стопани да получават субсидии чрез европейските фондове. Накрая отново си припомняме най-важното от деня. Българи пострадаха при тежка катастрофа на границата между Румъния и Унгария. Правителството уволни още 7 областни управители. Огромна авария остави цял Бургас без вода. Европейският парламент одобри търговското споразумение с Канада. Първи сблъсък между Русия и новите управляващи в Съединените щати. Крим отново стана ябълката на раздора. Това беше по-важното на 15 февруари. Сега остава да разберете, идва ли пролета или все още е рано за нея. А след прогнозата за времето, Тони Илиева ще ви представи спортните новини. С мен пък ще се видите отново в 19.30, а до тогава ви желая много хубава вечер. Четвъртък ще бъде предимно слънчево с временни увеличения на облачността над източна България, където ще остане и най-хладно. Вятърът ще отслабне, а до вечерта в много райони и ще стихне.
Максималните температури ще бъдат между 3 и 8 градуса. В крайните югозападни райони до 10-11. В петък ще има повече слънце, дневните температури ще се повишат с 2-3 градуса. През уикенда ще се заоблачи, на много места ще превали дъжд. Новата седмица обаче ще започне с сухо и сравнително слънчево време с максимални температури около 8 градуса.